Така че предлагам, че имате очакване към тях, както и ние. Но всичко се случва. Не приемайте за трагедия, която се трябва, и тя да се разплаче, или просто не иска да се каже случва. Ще има и други възможности. Това е само първата година, а те са още манички. Този празник посветен на вас, мили дами. Желая ви да бъдете много щастливи, много здрави, усмихнати, като този хубав вече пролетен ден. Нека да имате повече поводи за усмивки и тези поводи да ги дават вашите деца. Да се гледате с тях. И когато пораснат, те да са ви ваша опора. А сега вие сте тяхната опора. Желаем приятни минути с нашето. Thank you.
За нейния празник какво ще напиша на мама си, да? Thank you.
Браво! Браво! Ce vizionare sunt despre?
Да. А кой ќе зовеш за скоро мартинички? Кой ќе побери мартинички? Кой ќе ќе смеем да се да за мало мартинички? Ти чекай, ти чекай, ти чекай, ти чекай.
Трябва да извадиш. Слагай ръце на кръста. Thank you.